продължаваме с презентацията на групата, която изследва природните науки в средното и висшето образование. Това са представители на 4 факултета, дали така? На 3. Извинявам се, биологическия, химия и фармации и физическия факултет. Доцент доктор Ивелина Георгиева, доцент доктор Елена Бладжиева, доцент доктор Майя Гайдарова, доцент доктор Иса Хаджиали и докторант Мартина Арсенова, която е професор. И разбира се, професор да, темата е състояние и тенденции на дигитализацията в обучението по природни науки в средното и висше училище. Здравейте, уважаеми гости, колеги. Включвам хронометъра. И 15, и 14. Добре, имам удоволствието да представя пред вас тригодишния ни труд на цялата наша група, която е изписана тук от природни науки. И което е отразено, всички резултати са отразени съответно в публикации, които ще видите на края на презентацията. И така, състояние и тенденции на дигитализацията в обучението по природни науки в средното и висшето образование. Тук сме представили съдържанието, което е свързано първо с учебните програми във висшето училище, които подпомагат развитието на дигиталните компетентности на студентите, бъдещи учители, и как всъщност и обучението на бъдещи учители допринася за формиране на дигитални и педагогически компетенции. Това е в първата част на презентацията, и втората част, как съществуващите в учебни програми подпомагат развитието на дигиталните компетентности на учениците, нещо, което е свързано вече с средното образование по природни науки. И всичко така сме гледали да го фиксираме към природните науки, какви са подходите за преподаване, учене и оценяване на дигиталните компетентности. И така, на първия въпрос, свързан с учебните програми, очевидно, че анализа на всички учебни програми, които сме направили, формиране на дигитални компетентности най-вече се осъществява чрез информационни и комуникационни технологии, дисциплината в обучението и работа в дигитална среда. И за нашите дисциплини те са съответно по две, тъй като в повечето случаи те са доблетни биология, химия, физика, математика и така. Така че основните акценти в учебните програми, които констатирахме за подготовка на студентите, бъдещи учители по природни науки. Значи, там е залегнало студентите да могат да прилагат технологии, дигитални технологии при общуване с учениците, да създават дигитални ресурси за обучение, да анализират, разработват и прилагат дигитално съдържание, а приложния характер присъства институционно в програмите по текуща педагогическа практика и стажантска практика. Това, което отразихме като слаби страни, е, че слабо застъпени са етичните аспекти на ползване на готово дигитално съдържание във въпросните учебни програми. Оценява се ролята на технологиите при комуникация и взаимодействие между учители и ученици, при създаване на съвместни ресурси, също не е отразено в достатъчна степен, не се използват достатъчно възможностите на технология за индивидуализация на обучението. Това като че ли в предходните презентации се спомена. Какви са нашите препоръки в това отношение? По-добро синхронизиране и актуализиране на учебно съдържание по дисциплините, насочени към формиране на дигиталните компетентности на бъдещите учители, с формулираните компетентности в европейските рамки ДИКОМ и ОРКИ-ДИКОМ-ПЕДО. По-видимо представяне на дигиталните компетентности в учебните програми, които осигуряват съответната психолого-педагогическа и методическа подготовка, ясно формулиране на дигитални компетентности в учебните програми, които се отнасят до практическата подготовка на студентите и засилване на присъствието на различни специфични научни дигитални платформи и ресурси в учебните програми по съответните дисциплини. В този контекст, свързан с висшето образование, търсим отговор на въпроса как обучението на бъдещите учители допринася за формиране на дигитални педагогически компетенции. В изследването участваха 8 университетски преподаватели по природни науки по 10 дисциплини, чрез интервюта, наблюдени анкети по модела SQD на Тундур, и са потърсени отговори на въпросите, които виждате. Какви подходи за използване на дигитални технологии описват университетските преподаватели, какви подходи за прилагане на дигитални технологии преобладават практиката и до каква степен използването на технологии, описано от преподавателите в работата им с бъдещи учители по природни науки, съответно на това, което всъщност те правят. Интересни са резултати, които получихме тук. Те бяха коментирани и колеги преди това.
Това, което се наблюдава, честота на отговорите по скалата на Ликер за всяко едно от твърденията по този модел. Отрицателни, тук сме ли в две категории разделили, отрицателни отговори, съответно положителни отговори, да обърнем внимание на положителните отговори, обучителите като модели за поддържание, т.е. ролевия модел, за който преди малко стана въпрос, съответно и сътрудничество съответно с учениците. В отрицателната част, като че ли по-малко са отговорите или се откриват отговори на преподавателите в областта на рефлексията върху ролята на технологиите, което го забелязахме вече няколко пъти, беше констатирано, това се наблюдава и при нас, и предоставяне на една непрекъсната обратна връзка. Ето ги резултатите от наблюдението и интервютата, преподавателят като ролевия модел, наблюдавани проявления са 47, осигуряване на обратна връзка са 23, дизайн на обучението 22, а рефлексия за ролята на технологиите в образование 11, т.е. доста по-ниско, и сътрудничество с колеги също не е много високо, скеле за автентичен технологичен опит 10. Т.е. имаме тук известни колебания и по-ниски резултати. Изводите, които се налагат от това изследване, са, че показват определено, че ролевия модел и обратната връзка се очертават като широко използвани стратегии. Автентичният технологичен опит обаче остава недостатъчно използван и това се констатира и при началните учители, вероятно може би и по-нататък ще продължи при останалите колеги. Причината може да се потърси вероятно и в недостатъчния брой часове, които са отделени за преддипломна педагогическа практика, твърде малко, и стажове, където бъдещите учители биха могли да прилагат дигитални технологии. Стажа 15 часа, което е изключително на минимум. Даже по-минимум би казал. И в интервютата рефлексията е посочена като основен подход за 6 дисциплини и сътрудничеството за 5. Реалната практика обаче не показва наличието на тези подходи в наблюдението на тези дисциплини. Нашите препоръки в този аспект са актуализиране на учебните програми по специализиращите дисциплини за подобряване на дигиталните компетентности на бъдещи учители по природни науки и, разбира се, това до известна степен да гарантира тяхната подготовка. Привеждане на педагогически дейности и практики в съответствие с изискванията на използваните технологии и засилване на обратната връзка преподавател-студент и рефлексия върху собствената педагогическа дейност. В следващата част от нашата следователска работа са как съществуващите учебни програми вече в средното училище подпомагат развитието на дигиталните компетентности. Тук сме направили един контент анализ, който мисля, че е доста съществен и важен за по-нататъчни дейности, като че ли основополагащ на стандартни учебни програми за общо образователната и профилираната подготовка за всички предмети от природните науки. Анализирани са 18 национални образователни документи за 4 учебни програми. Това, което показват анализа на стандартите, показва, че в човека и природата брой очаквани резултати в прогимназиалния етап, които са свързани по някакъв начин с дигитални компетентности, са 33% най-много. И по физика и астрономия в първи гимназиален етап 29, почти 29-94%, извинявайте, от това. Сравнително по-малко са в химията. Химия и опазване на околната среда. Те са очаквани резултати, съответно 17, и в прогимназиалния етап 5. Доста маничко. Така че от общия брой очаквани резултати, там виждате тези, които са свързани с дигиталните компетентности. Очевидно има някакъв проблем. Контент анализ на очакваните резултати, свързани с държавните образователни стандарти, сега тук сме направили по отношение на уменията на ученика и виждате, че има много малък брой очаквани резултати, които са свързани с формиране на умения, които изискват използване на информационни комуникационни технологии в дейността на учениците. Има, търси само 2 очаквани резултата, събира 1 очакван резултат и така нататък, да не се спирам, но таблицата много ясно показва това нещо. Направен е контент анализ на учебните програми и сега тук вече какво излиза на преден план. Имаме
извлича информация. Ето имаме 10 очаквани резултата, представя информация, 8 очаквани резултати, обаче оттам нататък проучва, анализира, представя с доста ниски резултати, особено анализира и проучва. Тук анализира имаме само един очакван резултат, но проучва 2 очаквани резултата, което е много така минимално. За нас беше много интересно и аз благодаря на колегите, които го направиха това, че те направиха един много подробен анализ на рамката за дигитална компетентност на гражданите и съответно съотнесаха тази рамка към държавните образователни стандарти и учебните програми, нещо, което мисля, че резултатите ще бъдат интересни за вас. Областите на компетентности от тази дигиталната рамка за компетентност на гражданите. И сега тук грамотно за работа с информация на данни откриват се очаквани резултати в стандартите, в учебните програми, комуникация и сътрудничество. Открива се само един резултат в стандартите и в учебните програми, останалото го няма. Създаване на дигитално съдържание. По един резултат има в стандартите и учебните програми и само един резултат в учебната програма. Безопасност. Нямаме нищо в тази категория. Решаване на проблем. Само по един резултат имаме стандартите в учебните програми. Крайно недостатъчно. Препоръките, които така ние отправяме, разработване на концептуална рамка за развитие на дигиталните компетентности на учениците чрез природно-научното образование, осигуряване на развитието на дигитални компетентности чрез учебно съдържание, което е необходимо, и разработване на системни методически насоки и обучение за учителите, и то много целенасочено обучение, съответно с предметната област. Някакви общи обучения, такива по принцип, те определено показаха и в изследванията показаха, че не вършат някаква работа. И още часовника. Нещо, на което ще обърна внимание сега на последните точки. Какви са подходите за преподаване, учене и оценяване на дигитални компетентности по природни науки и средното образование. Сега тук сме използвали два много интересни подхода. Според нас е така. И тук благодаря на доцент Коцева и доцент Майя Гледарова. Всъщност това е конкретно по тяхна идея. Подходи за преподаване и нива на дигитална интеграция. Целта всъщност в това изследване е идентифициране на подходи, които учителите прилагат за интегриране на дигиталните технологии в преподаването, ученето и оценяването в средното училище чрез модела РАД. В трите му категории: заместване, усилване, подпомагане и трансформация. Участниците в изследването по принцип във всичките ни изследвания имаме по 31 учители по природни науки и целта, разбира се, е да се изследват убежденията на учителите, планирането на уроците и реалната практика. Какво показват резултатите от това изследване? Подпомагането е основният подход за интегриране на технологии. И при възгледите на учителите и планирането на уроците, изразени в интервютата и анкетите, които ние сме прилагали, както и в поведението им в класната стая при наблюдението, което сме видяли. Кръстосаните анализи подчертават значението на контекста, което е също интересен резултат. Големите училища и градските среди дават предимство на интегрирането на ниво убеждение и разчитат на самоуправляващото се учене и работата в екип. Много интересен за нас резултат. И професионалният опит в преподаването разкрива ясни модели. Опитните учители всъщност са склонни да прилагат дигитални технологии на ниво усилване, докато начинащите учители проявяват по-голяма готовност и някакси по-голяма смелост, което според мен е съвсем нормално, към трансформативни подходи. При учители с по-голям стаж има несъответствие между заявените стремежи за педагогически иновации и тяхното прилагане в планирането на уроците или практическата дейност. Това са резултатите от това изследване и въз основа пък на резултатите от това изследване беше разработен пак от същите колеги вече отделно модел за оценяване на нагласите на учителите по природни науки към дигиталните технологии и въз основа на това, този модел, предишния РАД, моделът позволява профилиране чрез анализ на интервюта, което помага за планиране на персонализирано професионално развитие и стратегии за дигитална информация. Тоест имаме учители скептик, функционалист, експериментатор, педагогически иноватор и визионер,
Мисля, че това са доста интересни резултати. Подробности, разбира се, може да видите в публикациите. И последното нещо, на което искам така ще обърна внимание, какви подходи и практики на педагогическо приложение на дигитални технологии всъщност вече откриваме в класната стая при преподаването, ученето и оценяването в училище. Пак са същите тези 31 учители, методите на изследването са интервю, анкета и наблюдение и областите на изследване, преподаване, учене и оценяване според двете рамки DICOM-PEDO и DICOM-PORT, т.е. направихме една симбиоза между двете програми, точно между двете рамки, точно в тези области. Само някои от отговорите ще покажа. Аз търся и използвам онлайн дигитални образователни ресурси, резултатите от анкетата от DICOM-PORT, виждате ги, а резултатите от интервюта и наблюденията, заедно от интервю и наблюдения, 97% от учителите отговарят на въпроса. Преподаване и учене, пак в тази област при работа с ученици, аз използвам виртуална учебна среда. Виждате тук известно колебание и все пак не са много ниски резултатите. И още един резултат от преподаване и учене. Аз включвам учениците в използване на дигитални технологии за изпълнение на междупредметни проекти. 45% изразяват съгласие от учителите, останалите леко колебания и даже несъгласие. В 10% от случаите от наблюденията се наблюдават такива резултати. Оценяването е интересно, което ще потвърди данните от предишните колеги. Аз използвам дигитални технологии, за да оценявам уменията на учениците. Те са съгласни. Наблюдава се тук в интервюта и наблюдения до около 68% от тях. Но следващия резултат е още по-интересен. Дигиталните компетенции на учениците, придобити по неформален път, са елементи на оценяване по моя учебен предмет. И тук по DICOM-PEDO нямаме нищо на практика. Никой нищо не е отговорил. Така че като цяло в резултат в областта на преподаване учене констатира се съществено разминаване, високо ниво на декларирана самооценка и ограничено приложение от дигитални практики. Съществено по-ниски стойности се наблюдават при използване на виртуални учебни среди, дигитални технологии за комуникации и най-често използвани дигитални практики са свързани с прилагането на готови електронни образователни ресурси, електронни учебници, онлайн платформи, всичко това, за което стана и напред. Очевидно, от началото то си върви до края като резултати. В областта оценяване се установява това, на което ще обърна внимание, практики като предоставяне на своевременна обратна връзка, взаимно оценяване между учениците, самооценяване, документиране на индивидуален учебен прогрес, са изключително слабо застъпени в ежедневната педагогическа дейност, но тук ще отразим и още нещо, че констатира се определени колебания у учениците, у учителите по-скоро и несигурност учителите в обективността на оценката, която поставят на учениците по различни причини. Приписане, помощ и други. Между другото, това и в международни изследвания също се наблюдава. Основните препоръки, които отправяме, е осигуряване на специфични за контекста на предметната област обучителни програми, които наистина да водят до някаква учебна среда, отговаряща на съвременните изисквания, промяна в учебните програми и за средното като цяло и висшето образование, подобряване на технологичната инфраструктура в учебните заведения. Мисля, че училищата са по-добре към технологична инфраструктура за университетите. Необходимо са частно предметно адаптирани дигитални приложения и платформи и отново налагащия се необходимост от системна, продължаваща квалификация на учителите и прилагане на интегриран подход, който наистина да може да съчетава тези две рамки DICOM-PEDO и DICOM-PORT, защото те наистина са като че ли водещи за момента. Това са публикациите, в които са отразени всичките тези изследвания, които ви казах. И отново с благодарност към професор Печева, вдъхновителя на този проект, и 3 години се мъчихме. 3 години се мъчихме, но вдъхновено се мъчихме. Накрая финалът беше прекрасен, вдъхновяващ, така че благодаря за цялата тази подкрепа. Благодаря на всички колеги от първа изследователска група, с които работихме много усилено, много усърдно. Надявам се и в резултатите това да е отразено. И имаме и нов доцент в рамките на проекта, така че и на всички колеги, които участваха, създаде се една прекрасна
прекрасна среда, изключително мотивираща, изключително вдъхновяваща за всички, работна среда от целия университет, от всички факултети. Така че благодаря на всички.